Фриер, Ейер Фриер, Сигма готвач, който обикаля света. В София влиза, върти си газа. Браво бе, Филипс! Има ли храна? Ушев го стреля. Пистолета трепти. Бате, ти си NPC. Скибиди, скибиди. Какво готвиш бе, Филипс? Дай ми 2-3. В Пловдив пристигна с чипс в ръка. Дай ми дюнер! Не ме гледай така! Във Варна танцува, върти си крака. Аз съм Сигма, гятът ми гръмна. Готвачът го гледа с нож в ръка. Я пиер доле, бобер, вън от града. В Габрово стига с очи на мотор. Дай ми кебабче, че правя терор. Но дядо му вика с глас на пророк. Като нямаш пари, ще ядеш само шок. А в тъмната нощ глас се вдига и пак. Браво бе, Филипс! Цак, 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 цак!